В името на Отца и Сина и Светия Дух. Скъпи в Господа, брати и сестри, днес отпразнувахме рождението на пречистата и свята Девица Мария от праведните Йоаким и Ана. Църковното предание ни говори, че родителите на Божията майка са били праведни. Според понятията на старозаветните евреи, праведни са наричали онези хора, които безпорочно са спазвали Божия закон, живеели са в вярност, в любов, в надежда за идването на Месията, Избавителя на света. И така, Бог дава на бездетните Йоаким и Ана дете, дава им дара да бъдат родители по чуден начин, понеже те дълги години са били безплодни и ражда Божията майка в напреднала възраст. И това раждане е особено проявление на Божия промисъл. Но защо казвам, че младенецът е свят? Да, младенците са непорочни по природа, но Божията майка наследява светостта на всички праведници преди нея от Стария завет, от Адама до нейните родители. И така, получила залога на тази святост, Божията майка го развива. На 3-годишна възраст е дадена да живее в Божия храм. В този храм тя непрестанно пребивава в богослужение. По какъв начин? Разбира се, когато присъства в храмовите богослужения. Но освен това, тя възраства в благодат чрез непрестанна молитва в Светая светих на Соломоновия храм, чрез служение на хората в нужда, упражнявайки се непрестанно в ръкоделие, с което произвежда различни неща, дрехи, най-вече, които са били давани за нуждаещите се. И освен това, друг вид от богослужението на Божията майка, непрестанното богослужение, е било четенето и изучаването на Божия закон. Защо наричаме тези три основни занятия богослужение и молитва, и милосърдно служение, и четене или изучаване на Божия закон? Разбира се, за молитвата е ясно. По време на молитва ние сме в непрестанна връзка, ние общуваме непосредствено с Бога. Служайки на ближните, служайки на хората, които са създадени по Божия образ, по този начин ние също служим на Бога. Изпълняваме делото на милосърдието, което ни е заповядано от Бога. И така се и уприличаваме на Бога. Ставаме Негови сътрудници, защото ние вършим това, което Бог очаква от нас да върши и което Той върши чрез нашите ръце. Но защо наричам и изучаването и четенето на Божия закон също богослужение? Божието Слово е предадено на нас човеците от Бог. Изучаването на Божието Слово освещава нашия ум, защото по този начин ние постоянно пребиваваме в Божие присъствие
ние потапаме нашето съзнание, нашите мисли, нашите желания в освещаващата благодат, която ние черпим от Божието Слово, от Божия закон, от свидетелството за чудните Божии дела в света. Изучавайки Божия закон, четенето на духовни книги поражда, възгрява у нас богоугодни, душеполезни мисли, настроения и желания, укрепявани в духовния живот. И така, чрез такова богослужение, Божията майка възраства с съдействието на Божията благодат до висотата да стане майка на Божия Син, майка на въплътеното второ лице на Пресветата Троица и да стане по-славна и по-почитана и от херовимите, и от серафимите. И така, ние, християните, всеки един от нас, който е получил благодата на Пресветия Дух в таинството кръщение, върху когото се изливат постоянните Божии милости, също нерядко не сме лишавани от Божията дарове, от Божията благодат. Ние това усещаме понякога, в различни случаи. Например, когато сме били по-внимателни в молитва, когато сме били по-въглъбени в покаянието, Бог ни дава да вкусим от Неговата благодат по един или друг начин. Да, това е радостно, това е благодатно чувство. Тук обаче пред нас стоят обикновено два пътя. Какво ще направим в последствие? А много често, вкусвайки от Божията благодат, на душата ни става радостно, става ни леко. И ако ние се задоволим с това чувство, ако ние продължим с лекомислие, с празност, с самодоволство, ние много бързо, макар и неусетно, ще разпилеем това, което ни е дадено от Бога. Ще разпилеем този залог за спасение. Ако обаче предпочетем другия път, който ни е показан от Божията майка, кой е този път? Това е пътя на приобщаването към църквата, към църковността. Тоест, обръщането към молитва, обръщането към четене на Божието Слово или душеполезни писания, обръщането към милосърдие. Ние, по примера на Божията майка, ще съхраним дадения залог и ще го развием. Ще придобием спасителни чувства, спасителни желания, ще придобием решимост за вярност към Бога. И така, по молитвата на Божията майка да ни укрепи Господ да избираме правилния път. И с нейна помощ, извървявайки така своя жизнен път, да достигнем до Небесното царство, на царството на благодата, милостта и радостта, които ще бъдат безкрайни по молитвата на Божията майка, на всички светии. Амин.